Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще бъдат от 25 до 30 градуса. На морския бряг от 22 до 24. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-североизток. Ще преобладава слънчево време с превалявания главно в югозападна България, по-интензивни в планинските райони там. До полунощ валежите навсякъде ще спрат и утре ще преобладава слънчево време. Вероятност за валежи, придружени от гръмотевици, има само в планинските райони в западните части на страната. Максималните температури ще бъдат от 24 до 30 градуса. По Черноморието за пореден ден ще бъде слънчево. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури ще са от 22 до 24 градуса. Температурата на морската вода е 20-22 градуса. Вълнението на морето ще е около 2-3 бала. И в планините ще преобладава слънчево време утре. След обяд в масивите от Западна България ще има валежи, на места временно интензивни и придружени от гръмотевици. Ще духа умерен вятър от изток-югоизток. През почивните дни температурите ще останат почти без промяна. В Източна България и по Черноморието ще бъде слънчево, но в останалата част от страната ще има следобедни превалявания и гръмотевици. В началото на новата седмица на много места ще има проливни валежи и гръмотевични бури, в понеделник в западната половина от страната, вторник в източните райони. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!